Господин Златинов, неприятно начало на новия дял от първенството. Коментара ви за мача. Разбира се, че е неприятно. Когато падаш, винаги е неприятно. Дойдохме с мисълта и на гласата да победиме. Мисля, че нещата, които искахме и които говорихме през седмицата и през подготвителния период, се получаваха на моменти, но футбол е това. Едно невнимание, една грешка от наша страна, едно недоразбиране и вкарват ти го. После трудно можем да се върнем в матча. Опитахме се, но не успяхме. А какво не достигна за да успеете? Сякаш головите положения и пред двете врати бяха кът. Точно това казвам, че една грешка пред нашата врата и това реши матча в полза на отбора на Поморие. Горе-долу стигахме до наказателното поле и там вече всичко приключваше от наша страна. Винаги малко не достигаше за последния пас или удара, който ще направим да е в вратата да вкараме гол. Но, пак казвам, мисля, че отбора не игра слабо и това, което тази загуба, която допуснахме днес, лошо е, не е приятно, но към играта нямам претенции към момчетата. Оптимист ли сте за бъдещето на Пирин? Ще успеете ли да изпълните целта, която мисля две мнения няма, е оставане в втора лига? Ние играем до край, играем всеки матч да побеждаваме, пък надявам се да изпълним и да останем в професионалния футбол, за да може да се гради нещо, което да, пак казвам, да имат младите момчета от Благоевград, от нашия регион, да имат едно поле за изява и едно място за изява. Надявам се да изпълним целта. Традиционно в последно време се шуми около Пирин, най-вече около финансови проблеми. Как е в момента положението в клуба? Както си било до сега. Надявам се ръководството да се умее да ги оправи тези неща, за да може да е по-спокойно, както футболистите са по-спокойни, така и обстановката да е по-спокойна, защото не е приятно да се работи в такава обстановка, всеки път, кога, какво, що. Просто, как да кажа, мислите и на футболистите са на друго място, не в мача и не в играта. Благодаря.